и да се насочим към студиото на Добро утро с БНТ 2, където водещата Карина Караньотова ще ни представи варненската рок група Pain Out. Въпросната група е на път да запише дебютният си албум, но нека видим материала. Вижте повече. Нашата балканска черга винаги е била много пъстра като живота и съдбата на хората, които са живели по тези места. Браво! Много се радвам, когато млади български групи залагат на нашенското и въобще не бягат от корените си. Варненската рок група Pain Out. Жалко само, че са избягали от българското в името си. Pain Out.